Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с поредното издание на предаването на чаша руски чай, което върви всяка сряда от 20 часа по канал БАЦ. Изключително ми е приятно да бъдем отново заедно в една компания. Днешният специален гост е един млад предприемач от Благоевград, Ники Иванов, който ще ни разкаже за своя произход, за своята дейност, за всичко това, което го вълнува и което го радва в държавата, в която живее. Така че останете с нас, ще бъде интересно. Ники, изключително ми е приятно, че си поредния гост в предаването на чаша руски чай, което се излъчва по телевизия БАЦ и в информационна агенция Благоевград Инфо. Как се чувстваш? Най-напред да те попитам. Благодаря, добре. Чувствам се много добре. Малко ангажименти, но това не ми пречи, нали, да съм с подигнат дух и настроение. И как се казва, не се оплакваме. Ти си поредният ни гост, защото ние каним хора, които са свързани с Русия. Нека да кажем на нашите зрители какво точно те свързва с Русия. Ме ме свързва с Русия това, че майка ми е рускиня на мен и по-точно ли се конкретизираме, половин украинка, половин рускиня. Дядо ми е реално украинец, баба ми рускиня. Както при соца всички, нали, са ходили навън да работят тогава, особено с главката по Русия. С татко ми се срещнали там и така. Най-вече това ме свързва. Значи учил съм също така 4 години там, понеже съм живял с нашите, докато татко ми работеше в Самара. Това са значи 4, 5, 6, 7 клас. След това вече си дойдох тук. Тук си завърших, учих в 8, след това вече по Испания, но това е вече подробности. Ние ще разкажем на нашите зрители много подробности за тебе, защото ти си специалният ни гост и защото теб ще те представяме днес. Но понеже говорим за връзката ти с Русия и ти спомена, че няколко години си живял там, разкажи ни спомените си за това време. Какво най-вече си спомниш от Русия? Имам доста хубави спомени, честно казано, там. В смисъл, държавата е хубава изобщо, не е като нашата природа, нали, Балкан, но си имат и техните хубости, като големи, нали, руския лес, както му казват. Самите хора са добродушни, приемат е топло, независимо дали се познаваш с някой или не, винаги ти обръщат внимание, просто, както казват, нали, голяма душа. Най-вече това са ми впечатления, самите хора, че са много добродушни, гостоприемни. Винаги мога да си намериш диалог, с който да си водиш обща тема, независимо дали си примерно руснак или си от някъде друго, особено на почаша. Най-вече това и наистина имат много големи реки, което също така много ми хареса. В смисъл няма значение дали си на море или примерно дето бяхме ние река Волга. Тя даже Самара, значи това даже там самото Волга, реката, където минава, се пада най-широката част, ще ви излъжа, значи 2 или 3 км е разливан. Не съм сигурен, но и си има хубавостите. Има си параходчета, се возиш, островчета, направено екзотично, грижат се така да влизат финанси по най-различен начин. Има много хубави работи, хубав човек да отиде. Много старинни, като музеи, дворци. Но най-вече ми харесват хората там. Честно казано, просто който не е живял там, няма как да ги разбере руснаците. Не мога да кажа кой знае какво, защото реално не съм бил и кой знае колко голям, но това са ми спомените най-вече, че самите хора са... Разкажи ми за училището в Самара. Училището, как да ви кажа, значи това е една хубава част явно от тяхната политика, по принцип, дето водят, защото реално, за разлика от нашите училища, аз там като съм учил, независимо, че, нали, се водех и българче, си имаше режим,
Имаше си абсолютно всичко необходимо, сутрин закуска, осигурена, на обед, обяд, всичко хубаво приготвено. Абсолютно всичко вътре си имаше, лекарски кабинети, зъболекарски, всичко това работеше, независимо, че казват, че те са затънали, не знам, но реално в това явно влагат много средства и се поддържа на ниво. И всичко, значи, каквото трябва на един ученик, се предоставяше от училището. От тетрадки до учебници, каквото се сетиш. А подготовката на учениците как вървеше там? Какво изучавахте? Върху какво се акцентираше най-вече? Имаше ли приоритетни предмети или просто си имаше учебна програма като тук в България? Значи като тук. Пак учебна програма, само че се наблягаше на физическата подготовка. Не знам защо. Имаше си... Да, значи това са... Както бях в казармата в Е5, абсолютно същия начин. Значи, просто много се наблягаше на това. В смисъл, имахме си занимания сутрин, отделно, значи след първите 2 часа имаш, да речем, 1 час, ходите, тичате, там лостове, нещо набирате се, такива неща. Но общо взето същото. Набляга се, както си е тук, на ученето. И учиш всичко от обща култура да знаеш. Не е като на Запад, как е по другите държави, да речем. Разлика тук няма да кажа. Единственото само това, дето на физическата подготовка се набляга. Искам да ти кажа, че тук в Благоевград има руско училище. Ние направихме много подробен материал за това руско училище и в него децата по много интересен начин се обучават. Разбира се, то не е като останалите училища тук в Благоевград и България изобщо, но много наблягат върху изкуството и върху културата. Защо руснаците са толкова свързани с изкуството и с културата? Знам ли, ако ви отговоря да не излъжа, понеже... Но... Руските песни... Да, те си имат фолклор, който е стар като нашия реално. В смисъл не толкова стар, защото сега, да не влизаме в подробности вече. Но те си имат ценности, значи наблягат на тези ценности. Дразнищото тук е последно време, особено което гледам в България, коя е разликата, че тези ценности, които има нашата държава, просто така се налага политиката, че младите хора да не я разбират и да не я знаят, което е много лошо. Значи лошо е за поколението. Доколкото там е обратно. Там се налага патриотизма, обяснява им се, тълпя, разказва се по много такъв начин, вдъхновяват ги хората и те си знаят миналото, знаят си ценностите на държавата и държат на тях. И явно това е една от причините за всичко това да се случва. Искаш да кажеш, че тук патриотизмът не се налага толкова много или не толкова колкото в Русия? Да, в смисъл то как да се налага патриотизма. Тук то е смешно даже. Аз като гледах наскоро, не мога да сета за кой клас беше учебника по история, за България. Но то е смешно вътре, в смисъл като прочете човек какво е написано. Изобщо отклоняват хората от това, което реално те трябва да знаят. Даже наскоро тук, така под базик, Благоевград, викам, вие знаете ли, тая година какъв празник има града, всички подигат рамене. Никой не се сеща, че е 100 години от освобождаването. Това са малки такива подробности, но реално хората трябва да ги знаят. Имаше една друга глупост написана, то всеки знае, че тук е имало турско иго. И точно това беше написано, присъствие, което е... Това майче беше една политика на държавата все пак. Да, но има и в някои от учебниците по история, защото най-интересното е това, че гледам всички училища, различни учебници имат, няма да речем общо приет. Учебник, по който се изучава историята. Да речем един учител, на мен ми хареса такова, на това издание. И тук се получава една много голяма дупка. Значи, не знам даже как да го обясня, но не е полезно изобщо за младите хора. Те изобщо в момента даже не се интересуват. Няма го това нещо да дойде някой да им го обясни малко така по-вдъхновено, да се надъхат малко, да се почувстват горди, че са българчета. Просто липсва. А в Русия е точно обратно. Точно обратното, да. Там си наблягат
на това нещо, наблягат си на ценностите, на патриотизма, на техните си генерали, царе и тъна, и го втълпяват на хората. Един вид ги прати родолюбци, защото те наистина се гордеят, че са руснаци. Те знаят, че са винаги, като го питаш, той малко и като империалист мисли, че просто не мога го обориш, че има по-голям от тях. Той си знае, това е. Ти познаваш ли хора от руската общност в Благоевград? Ами... Интересно ли ти е да се запознаеш с тези хора? Ами аз познавам покрай майка ми, защото тя реално тук по-рано имаха клуб, ако не се лъжа. Продължава да се... Да, но лично аз, как да ви кажа, и нямам и време да се занимавам. Но познавам, да, няколко човека. Не мога да кажа, нали, всичките. Още се събира, да, но не е като по-рано. Аз понеже съм слушал, че доста така активно се провеждали мероприятия, доколкото сега малко по-збито. Те продължават да поддържат традициите си. Ето, например, най-голямото събитие, което се проведе, Масленицата. Ти беше ли на този наистина прекрасен момент? Там се събраха хора от руската общност и се веселяха от сърце. Беше прекрасно. Не бях, понеже имам доста ангажименти напоследък. Постоянно съм в движение и няма как да направя смисъл да разпределя времето, да мога да... Макар че е интересно, аз съм чувал те доста всека година. Какво ти разказвам на тебе майка ти за Русия? Говорите ли си за периода, в който тя е била там? Ние, разбира се, ще я потърсим и можем да се срещнем и с нея по-нататък, за да ни разкаже тя самата за себе си и за живота си в Русия преди да дойде в България. Но какво ти е разказвала? Какво носи тя в себе си от руския дух, който ти си усетил най-силно? Ами то как да ви кажа, тя майка най-вече смисъл и кога на майтап, така, нали, за спомене седнем смисъл, не нещо определено, но за ученическите им години, тогава соца, пионерчетата, лагерите там, другаря Андропов, не знам си кой, най-вече и такива неща вече, нали, за онзи строй тя реално е израсла в него. Един строй, който не можем да отричаме и той е много важен за голяма част от хората, които са преминали през него. Да, така е. Миналото не мога да се изтрие. Как се казва, всяко нещо има и хубавата, и лошата му страна. И соца имал както хубавите си страни, така си имал и лошите страни. Значи, как се казва, историята ще го съди това нещо. Но поне и така, като съм слушал, нали, не е било кой знае какъв рай, нали, че е разлика от Запад, но пък си имало много интересни неща, особено както ми казват, нали, за ученически години, лагерите, събиранията, да, всякакви такива веселя и как хората какви ли не неща се намирали, нали, да се веселят. Това е интересното. Примерно сега ние в това време не мога да го изживеем, защото вече сме тръгнали по съвсем... Да, друг път, друга насока, разбиранията вече са други. Интернета също промени много света. Значи това е един голям кръгозор от знания, вътре една база данни, където всичко мога да намериш. Хората вече почват се интересуват от съвсем различни неща. Доколкото тогава ги е нямало тези работи, хората се намирали доста атрактивни, интересни начини се забавляват. Доколкото сега пак се забавляват, но не така. И другото, което забелязвам, има си плюсовете сега, как е примерно новите технологии, но децата явно не могат да живеят това детство. Примерно аз поне мога да си похваля, съм и живял. Тичал съм в уники, там... Русия, как се забавляваше? С кой играеше там? Имаше ли си приятели? Еми да, имаше и българчета, имаше и русначета, събирахме се, обикаляхме, играхме си там на война, тра-та-та, футбол, момчешки игри. Най-вече аз съм бил, колко съм бил? 14 годишен вече, като се върнах оттам. И това е, най-вече обикаляхме, събирахме се, мачове, ходихме, закачахме се с момичетата. Така изразявахме любовта си към тях тогава и те така, но най-вече общо взето това. А какво си донесе майка ти от Русия? Какво усещаш като дух в къщи, когато се прибереш? Имате ли нещо, което, примерно, традиционния руски самовар, тези сервизи, които са така хубаво изпъстрени? Ами да,
много сервиз донесе реално и много кристал. Значи майка ми явно обожава кристал и в нас като се влезне всичко е в кристал, чаши, сервизи. Отделно има точно тези декоративните, специално за чай. Самовар не. Самовар не е докарала, но има доста неща така и много литература. Ти обичаш ли да четеш руска литература? И владееш ли добре руски език? Мога да кажа, че владея добре. Значи... Ти си го забравил? Не, аз си поддържам смисъл контакти с руснаци покрай това, което се занимавам. Преди даже бях в Кипър, там значи, преди 1 година и там като работех и се случваше най-често с руснаци, защото реално те там, как е туристическа зона, те руснаците държат всичко. И с тях най-вече на руски. И не ми е проблем и даже там го усъвършенствах, смисъл, защото човек като не говори, почне позабравя. И така като има с кой да контактува и вече... Можеш ли да кажеш нещо на руски? Някакво стихче или нещо от този род? Стихче на руски, значи на Пушкин, ама в смисъл не го помня цялата смисъл. Чай, сега как беше, малко ми е сконфузно даже. Я сижу за решеткой сырой, скормленной в неволе, орел молодой. Там такова, но много давно и вече съм ги позабравил, смисъл. Явно е време да се отворят старите книги. Да. Просто напоследък се занимавам най-вече с цяло всичко българско. Активно в ВМРО-то и даже... Ние ще поговорим много подробно за твоята работа в ВМРО и за твоите бизнес дела, с които се занимаваш, но първо искам да те попитам пак за Русия. Иска ли ти се да отидеш там? Да, даже планирам това лято да отида на гости при баба ми. Не съм ходил доста отдавна. Мисля така да отидем да се починеме. Тя живее в едно, както казва татко ми, райско кътче. Понеже, това е даже близо до границата с Молдова, Псковска област, както им казват деревня. То си е вилна зона, има 20 къщи там, няма. Всичко е заобиколено с гора, има една река. Като приказки, то има много такива места, но специално там, кое е хубавото. Много хора не им се вярва, но реално хората там от реката пият вода. Е чиста, тя извира даже, ще ви излъжа, 30 км или нещо от този сорт по-нагоре. Всичко заобиколено с гора. И доколкото знам, ако не се лъжа, в близост от 100 км няма един завод там. В смисъл няма ги тия промишлени зони. Чисто хубаво, в смисъл лятото да отидеш, си изкараш и... Много забавно е това руската баня, дето в селото. Я разкажи за тая руска баня. То е пак малко тип като сауна, в смисъл дървена така сглобена, вътре си има такива, дето да си легнеш. В смисъл палят се как брикети или въглища и камъни отгоре. В смисъл камъните като се нагреят, хубаво се плиска вода, се дига пара и вътре става готино, има някакви клонки събира там от гората, като почне да удира по тебе, в смисъл ти изкарва цялата мърсотия, много такова. Ходил ли си на тая баня? Да, то даже е много забавно, така човек се нагорещи, особено зимата, мога да излезнеш, такъв се увъргаляш снега и пак влезеш навътре, даже не усещаш студено, така се нагорещаш, хубава работа. Става ли много студено там, където живее бабата? Там да. Това е... Там са даже и белите нощи, в смисъл, това вече е по-северно. Да не ви излъжа, минус 30 си е нормалната температура и с няколко половин метър. Как издържат хората на тия температури там? Не знам, така са живяли, така са свикнали. Зимата са ми интересни, в смисъл, бил съм малък, съм ги гледал, защото там по деревнята, както казват, се предвиждат с ски, в смисъл, тия валенките, като сложат и почнат, защото иначе пък потъваш преспите, като навее. Иначе готино, сега човек трябва да го види, аз и да го кажа, едва ли някой ще ме разбере.
Добре, нека да кажем на нашите зрители, че ти се занимаваш с една много патриотична дейност, защото си член на една от най-патриотичните организации в България, политически формации. Това е ВМРО, човек, който е от руски произход, а раде толкова много за българските ценности, за българщината. Изобщо, как се получава при тебе всичко това? Може ли да се каже, че все пак общия ни корен, който имаме с Русия, по някакъв начин те провокира и да бъдеш така открит и като патриот и за България? Ами, да, може да се каже и така, макар че тук има и друго. Българският ми корен където е, даже е сега на 15 април, значи 1944 година, 15 април тогава, прадядо ми, който е Сотир Янев, е бил както депутат в Народното събрание. Значи, той е застрелян от комунистите тогава. Той бил и личен съветник на цара. Били сме, в смисъл те са били като и голями приятели. Царското семейство често идвало в Стоп, където е селото сега. Тогава било град. На гости царя бил запален ловджия, се ходили. Имам даже голям архив, снимки. Значи всички мои прадядовци, които са били, активно са участвали в тогашната политика на България. Това е потомствено при тебе? Може да се каже, да, макар че то си имаше минуси през комунизма тук, цялата история. Това са подробности. Чел съм много неща, слушал съм, което пак така ме зародило мен. ВМРО-то, иначе реално самата организация, моето семейство е много, значи от 100 години обвързано много стабилно. Прапрадядо ми, значи, който е бил Яне Янев, са били ортаци с Яне Сандански. Правили се там, какво са правили. В смисъл, той после отваря бакалийница в Стоп, праща синовете си в Швейцария да учат, те завършват, идват тук, после Първата световна война участва даже прадядо ми Сотир Янев като поручик. След това в Дупнишко отива в Дупница, там влиза в БДСРП, значи Български социал-демократична партия. Избират го за депутат в 25-то или 6-то, ще ви излъжа, Народно събрание. И вече почва много активно да участва. 30, коя година ще ви излъжа, заминава, го изпращат в Москва. Той реално вижда, че самия строй, значи комунистически, царска Русия, която е била, са коренно различни. Връща се тук и почва активно вече да участва, значи България да вземе страната на Хитлер, за което 1944 година комунистите го разстрелват на стълбите пред кантората му, защото той е бил и адвокат в София. И значи всички тези неща, които съм слушал, изобщо, аз много обичам да чета, особено за историята, като съм чел, се интересувал. И най-вече това, че гледам как стават нещата в България, ги разбирам, наистина ги разбирам, но не много. Защото много хора се лъжат, че примерно ВМРО е партия. Значи хората почват да кажат, каква е тази партия? Никой не разбира, че ВМРО е реално обвързано с историята на България. Значи новата история на България. Това е една организация, която винаги и до ден днешен си има уста. Това е за българщината, за ценностите. Не е просто да ходят да направят 2 митинга, да поскачат, да кажат, вие сте лоши. Наистина помагат на хора, който се обърнал към нас, към организацията. Вратите за всички са били отворени. Това не е само, примерно, като има избори, да дадат някакви обещания, даже и обещания не даваме. Не правим някакви, не градиме свръх големи тук лозунги да правим и тъна, да се хвърлят сумати пари, примерно като другите как го правят. Най-вече се занимаваме с проблемите на хората. Мене това ми харесва, че реално мога да помогнеш на хората. Че не е просто приказки. Ходиме тук, шествия, събираме се и най-вече мъчиме се нещо да се оправи в тази държава. А тази държава има много проблеми.
Много хора може да не им се вярва, в Европейския съюз сме 21 век, но държавата има много проблеми, никой нищо не прави, смисъл да ги оправи. Значи как и да погледнеш, някои хора даже явно не могат да се милират какво кофти положение се намираме и че някой трябва да го прави това нещо. Добре, не ли е хрумнало да се реализираш примерно в Русия, да се върнеш там? Как е ситуацията в момента там? Не е ли по-добре за младите хора или... Доколкото знам, поне съм слушал, мога да се каже по-добре, в друг аспект по-зле. Не знам, просто аз реално си обичам България. И да кажа честно, мисля да съм си тук и да се занимавам с това, което се занимава в момента. Я разкажи повече за твоята работа. Първо ми кажи какво си завършил. Такава любов към историята, свързана ли е с твоето образование? Не. Аз учих в 8-мо, значи, когато те даже бяха от последните, тогава за митници и митнически контрол, макар че това за митничар. Малко смешно вече да става човек. След това влязох в казармата, бях в Горна баня в София. Значи, даже нас не водеха армейско разузнаване, но там подробности, след което заминах за Испания, там на разменни начала чрез Червения кръст се уредих, смисъл да уча в Испания в техен университет, смисъл то присилено казано, като професия, тяхна култура, език, по същия начин и те изпращат, след което се върнах тук. Така горе-долу почнах се ориентирам кое на къде. Почнах работа при сегашния кмет, където тогава работих, след което заминах на бригада в Англия. Установих се в Лондон, после пак се върнах, явно много ме влече България. Да, и последно изкарах близо година в Кипър и вече как съм се върнал, даже не мисля вече да излизам, защото просто някак ми е втръснало. Тук има реално много голям потенциал в България. Наистина да, трудно е, спъва се, просто законите са ни малко грешно изтълкувани и държавата реално нищо не прави за хората. Ако не си помогнеш сам, как и да го мислиш, колкото да кажат, ако си умен човек, мога да прогресираш, не става. Спънките си спънки. Просто трябва много тичане, много ходене, да не се отчаива човек, да не се предава и да вярва в това, което прави. Каква е твоята дейност? Значи, в момент преди около 5 месеца направихме фирма. Идеята първоначално беше консултантска. Значи аз, още едно момче Велизар, дето е, той е юрист, моята приятелка. Значи идеята беше както консултантска, така и посредническа, защото излезна възможност за... Тук хора искаха да купуват хотели, такива неща. И просто един ден решихме, да не се разходваме, намерим хотелче да продадем, нали? Макар че не става толкова лесно, как си го мислихме, но покрай това нещо дойдеха и другите идеи, другите виждания. Покрай ВМРО-то контактите и не само, полека-лека, през един, през втори, през трети, видяхме кое как става, потичахме и сега вече мога да се каже, че реално правиме нещо и вече... Да, вече може да почнем да жънеме, макар че даже мога да кажа, че сме късметлини, е даже много бързо така. Но все пак трябва, не става, значи много хора се заблуждават, ако кажат, че примерно ако не познаваш никой, примерно имаш само акъл, ще направиш. Не. Винаги тук е свързано с финанси, защо? Защото държавата прави така, че няма как да ги намериш тези. Или трябва да ходиш от лихвар да ги взимаш, или някакви такива простоти. Примерно в банката да отидеш, може да имаш някаква супер невероятна идея, значи супер доходоносна, но примерно трябва да си ипотекираш къщи, мъжти, не знам си какво. Макар и да знаят, че това ти гарантира и доходи, и тъна, и че си заслужава вложението в теб. Тук държавната политика трябва да се промени, защото има много млади хора, много умни идеи, защото идеята е най-скъпа. Но не могат да се реализират. Защо? Защото държавната политика е така, че не им помага на хората.
Аз ми беше интересно, ето в Англия, при положение, че бях българин, тък му си изкарах документи, работех супервайзър в CNA. Те хората ми даха и така 30 000 паунда кредит, ако искам да си тегля, без да ипотекирам, някакви такива. Значи къде е разликата? Или примерно имаш идея, искаш нещо да реализираш, да направиш, да изградиш, гледат, че имаш потенциал, да, идеята ти струва, те просто ти дават. Даже сама държава рискува, защото държавата няма как да загуби. Защото ти ако си печеливш, като плащаш данъци, те ще си ги възвърнат. И това са подробности. Но явно тук трябва много неща да се променят, защото сега как става? Идват да речеме чужди инвеститори, защо е монопола? Защото те имат пари, идват и го правят с пари. Примерно, нашия човек българина седи, може, знаеш, да, но няма парички. И той какво прави? Отива при същия монополист и го прави още по-богат, защото реално монополиста се възползва от идеите му и тъна, и тъна, и тъна. И това и някои хора после нали, казват, защо тук, нали, чест, не знам какво монопол. Монопол, като закона ни е такъв и нямат възможност нашите хора да го правят, нормално ще дойде някой друг и ще го направи, защото той има и средства, и възможности, и всичко. Аз много се радвам, че си един млад човек с много бизнес идеи и с много голям хъс. Тъй като ни гледат доста хора и голяма част от тях, разбира се, са представители на руската общност в целия регион, какво е твоето обращение? Какво би искал да им кажеш на тези хора? Защото предполагам, че в момента това интервю, което правим с теб, ти е много ценно, затова, защото все пак е свързано с рода ти, с произхода ти. Какво мога да кажа на хората? Значи, да си се подкрепят както се държат, понеже съм забелязал, че руският дух е силен и това ми харесва при тях, независимо къде са по света, те просто се подкрепят. Уважават се, но и как да кажа, в смисъл, понеже те живеят в България вече, колкото са руснаци, толкова са българи, колкото са патриоти, да се опитват и те да допренесат някакъв вклад, нали, за развитието и на България, да се помъчат, да участват активно. Аз те уверявам, че те го правят, защото руският клуб, който в Благоевград функционира, той много успешно се вплита във всички събития, които се организират. Те самите инициират събития, така че руснаците са много толерантни към нас. Да, те са толерантни, не само към нас, по принцип, даже ако не се лъжи, къде бех чел в Уикипедия, нали, енциклопедията, се води даже най-толерантният народ. Даже историята има някой, поне учил, те винаги им била такова. От толерантност някой идва ги газил, нали, след това. Значи, просто е това, не знам друго какво да им кажа, просто да се държат, да не се предават и да полагат и те усилия, за да може бъдещето ни поколение, нашите деца, дай Боже, да не чакаме чак внуци, да има подобрение, да тръгнем на някъде, да може да се поправят, да се променят много работи, изобщо тук в държавата, за едно по-светло бъдеще. И най-вече на хората да решават демографския проблем, да не се плашат да правят деца. Така завършва поредното издание на предаването на чаша руски чай. Аз съм Мариана Попова. Очаквайте ни отново и следващата сряда, точно в 20 часа, след новините по канал БАЦ. До скоро!